Здравейте! На днешния 20 юли през 1304 година е роден един от пионерите на културния ренесанс – Франческо Петрарка. Детството и юношеството му по никакъв начин не предполагат, че той ще се превърне в един от най-големите хора на изкуството на своето време, а вместо това по настояване на баща си учи юридически науки последователно в Монпелие и Болоня. Чак след смъртта на баща си той се отказва от правото и започва да заема различни църковни длъжности, както и се занимава с дипломатическа дейност, за да има необходимото време да се занимава с преводи от латински език и да пише поезия. В разбиранията си за изкуството той се утвърждава като един от най-ревностните привърженици на културата на античността, както и се превръща в един от авторите на идеята за тъмното средновековие. Показателно за това е, че първата му мащабна творба е Африка, посветена на римския пълководец Сципион. В последните години от живота си се отдава на пътешествията и умира само ден преди да навърши 70. Мъртвото му тяло е намерено с перо в ръка над работата му по недовършената епопея за Гай Юлий Цезар. Аз бях Александър Христов от театрално дружество Конфликт. Бъдете здрави, ходете на театър и до нови срещи!